Така е, Боряна Цветкова е в Плевен. Здравей, Боряна! Здравейте, добро утро! В Плевен съм и съм в, както обичат да казват плевенчани, в белия дроб на град Плевен, в парка Илъка. Много малко хора обаче знаят, че този парк е строен от генерал Иван Винаров, който е бил депутат в 3-то, 4-то и 5-то Народно събрание. И той е направил всичко възможно плевенчани да имат този красив парк и да се радват. Сега ще помоля оператора ми да покаже неговата къща, която се намира точно в сърцето на парка, в изключително лошо състояние от десетки години. Тя е почти съборена. За съжаление не можем да стигнем до там заради многото храсти, които има да ви покажем. Но тук съм с Сдружението Иван Винаров, гражданско сдружение Иван Винаров за град Плевен, с неговия, така, може ли да кажем председател или член на сдружението, Христо Милев. Така, кажете ми, защо сме днес тук и защо дойдохме да ни разкажете какво всъщност ви искате да се случи с тази къща? През на рождената дата на генерал Винаров, 24 февруари, в град Плевен бе учредено Сдружение генерал Иван Винаров за парка Илък. На това сдружение се взе решение да се популяризира делото на генерал Иван Винаров, което включваше възстановяване къщата музей на генерал Винаров, поставяне бюст паметник в началото на парка Илъка, прилежащия терен, който е от около 10 декара, да се поддържа и почиства от сдружението. Защо тази къща не се поддържа и защо е в такова състояние? Каква е вашата цел? Целта е действително да ни бъде предоставена, тя е собственост на общината, да ни бъде предоставена на сдружението. Ние сме готови, имаме средствата, имаме хората, с които можем да го изградим. Чакаме само решението на община Плевен. Да, обаче община Плевен е сложила този обект в раздела за приватизация. Според вас защо е така и какво искат да направят с нея? Защо не ви я дават и вие как искате всъщност да я вземете, да я стопанисвате сам? Не, ние искаме само едно разрешение да възстановим къщата музей, без да искаме никакви средства от общината. Просто само едно решение на общината. Нищо друго. А вие имате ли средства да я поддържате и да я направите действащ музей? Имаме достатъчно средства за поддържане, за изграждане и за поставянето на бюст-паметник в началото на парка Илък. Какво ви казват от общината? Защо не ви я дава да я стопанисвате? В общината иска да мини този въпрос през квалифицирано мнозинство в Общинския съвет. Ние ходихме в комисиите, където взеха решение просто да ни бъде предоставено на гражданското сдружение за възстановяване. Според вас каква е целта на общината тази красива къща наистина в сърцето на парка Илъка, точно на човека, който е създал този парк, да не бъде действаща за хората и децата от Плевен, пък и от цяла България да не знаят всъщност кой е Иван Винаров? Ние нямаме обяснение по този въпрос, тъй като действително имаме само едно единствено желание. С наши средства да възстановим къщата и да направим прилежащия терен възможен за посещение не само и за целодневно използване от гражданите и гостите на Плевен. Добре, искам да се обърна към бившия директор на Историческия музей в Плевен, Стефка Григорова. Здравейте, кажете ми, експонатите от тази къща пазят ли се? Ако случайно ви се предостави възможност ви да я реставрирате, има ли какво да се сложи вътре? Разбира се, че има. През 1990 година в резултат на едно решение на тогавашния окръжен комитет на партията, музейният кът генерал Иван Винаров беше развален. Всички експонати от тогавашната експозиция са описани според законовите изисквания на тогавашния на тогавашния закон за музеите. Съхраняват се в регионалния исторически музей и не е проблем да бъде възстановена експозицията генерал Иван Винаров, в която, освен обстановката, в която той е живял изключително скромно, с снимки и документи ще се представи хронологически изграждането на парка Илъка. Какво е било някога на тази земя, как на етапи е изграден парка Илъка, какъв е приносът на генерал Винаров и на плевенчани, които също активно са участвали в изграждането на парка. Единственото, което трябва да се направи, ако се вземе това решение, да се поиска разрешение от Министерството на културата, тъй като това ще бъде нова експозиция, просто да се спази законовата инструкция на Музея за закона за закрила на културата. Значи тези експонати могат да бъдат тук. Разбира се, няма нито един изгубен експонат.
всичко е на лице. Колеги, искам да ви кажа, че ние много трудно днес с моя колега, с оператора, стигнахме до тук. Пътят е в изключително лошо състояние. Даже смея да твърдя, че почти няма път. За съжаление, искахме да покажем къщата, но до там въобще не можем и да помислим да стигнем. Хората в сдружението сами, с собствени средства, разчистват мястото тук. Здравейте, искам да попитам този господин. Представете се първо. Защо го правите? Защо чистите редовно тук? Защо почиствате храстите? И ваша работа ли е това? Казвам се Георги Вълчанов, от Плевен съм. Под ръководството на господин Милев миналото лято бяхме направили една бригада, която бяхме разчистили абсолютно всичко. Тук се виждаше от всякъде. Сега пак е забатачено. Бяха ни спрели, въобще не искаха да ни разрешават повече да пипа. Пращаха патрулките, които ни забраниха и да пристъпваме дори до тук. Защо това се прави според вас? Искахме да го почистим, да го направим и да възстановим къщата. Не знаем защо, по какви причини и какво, но от общината ни забраниха въобще да идваме насам. Вие обаче ще продължавате да си поддържате терена. Продължаваме, сега си го чистим пак наново, но свършено е вече, той пак е заборенясал много. Миналото лято беше направо джунгла. С наши средства, под ръководството на господин Милев, всичко бяхме изчистили, що годе имаше вид и се виждаш. Сега всичко е изпотрошено, гътнати са тези стълбове тук. Десетки граждани се включиха в това сдружение. Много хора подкрепят тези хора тук, които искат да възстановят културно-историческото наследство на Плевен. И ще продължим да следим случая. Опитахме се да се свържем и с общината в града, но тук сме да твърдя, че общината е една от малкото такива, в които външни хора не се допускат, а трябва да се влезе само с покана. Така че не можахме да се срещнем с кмета, а той не иска да говори с нас и по телефона. Колеги, към вас. Боряна, много такива криминални неща стават в тази община. Да изпратиме официално искане да влезем в общината, да оправят тук тези горити лилейски. Нали знаеш, че голяма част от изпратили сме такова искане. Да. Със сигурност те отвърнаха ли ви, че от централата в София им забранява да говорят пред нашата камера и микрофон? Това не е рядкост вече. Така е. Не сме много приятни, когато им показваме грешките. Ще изчакаме тогава още 2 години да им свърши мандата, да има нови местни избори, да се сменят. И разбира се, нищо вечно няма на тази земя. Благодарим ти много, Боряна.